Това, което стана в последните дни, хич не е добре. Защото на нас ни беше най-приятно да побеждаваме с машини. Само, че се получиха укорими неща, използвам най-меката дума, и бих визуализирал, за да ме разберете. Предполагам, ви имате парола на телефона си. Имате парола и на компютъра си, службата. Как бихте се почувствала, ако заварите някой да ви копира паролата? Ще видите и от днешните резултати, съдейки по това, което дават и социологическите агенции, нищо различно няма да се получи. И да изпаднем без време няколко месеца и после наново да се опитваме да се сдобряваме, да правиме някакви нови сглобки, загубени месеци. Искаме ли го? Аз не. Аз живея на улица Шишман и последните 3 години тя беше ремонтирана от ремонт на ремонт на ремонт. Аз реално гласувах с нещо много така практично. Да няма пореден ремонт на Шишман. От друга страна имам един много добър приятел в Люлин, чиято улица не е ремонтирана от 20 години. Гласувах неговата улица да бъде ремонтирана, защото не може само центъра да се ремонтира. Гласувах също и за фасадите на училищата да станат по-хубави и дворовете. Гласувах за общинските болници да станат по-нормални. Всъщност гласувах така, че да мога следващите 4 години да казвам на местната власт: не съм съгласен с това или с друго, защото съм си дал моя глас и съм си дал моето доверие. В днешния ден това, което е важно, е колкото повече хора гласуват, толкова по-малко ще е тежестта на всяки изборни измами. Така че днес чух една хубава реплика и ми хареса. Гласувайте като машини, въпреки че използвате хартия. Срещу машинното гласуване беше водена една дълга и неумолима война от практически всички политически сили. Абсолютно безотговорно. Просто защото им трябваше наратив за това как те да обяснат своите загуби. И ще бъде трудно, но независимо от това трябва да отстояваме това постижение. Очевидно ще трябва пак да се отваря изборния кодекс, да се преразглеждат определени положения, гаранции и така нататък. Но всичко това е за след балотажа. Сега, днес, трябва хората да взят да гласуват, както това е възможно. Какви са вашите очаквания след вашето гласуване? Нашето очакване, се пак казвам, един силен вод в подкрепа на посоката на развитие на страната. Колкото да е трудно, колкото да е крехко, колкото и разочарование да предизвикват начина на функциониране на тия така сложни мнозинства, ако не излезат хората да гласуват, това ще остане така. В момента ние избираме бъдещето на нашите градове, на нашите села за следващите 4 години. И аз призовавам всички българи да излязат и да гласуват за бъдеще, различно от това, което ни подготвя тройната коалиция ГЕРБ, ППДБ и ДПС. А очаквате ли и парламентарни избори извънредни? Да, очаквам. Въпросът не е дали ще има, въпросът е кога ще има. Гласувах за промяна на досегашния модел на управление на столицата, за прозрачност, за това парите на софиянци да се харчат честно и открито и да служат за по-добри улици, по-чист въздух, да няма задръстване, да няма презастрояване. Хората от крайните квартали, тези в центъра, да имат еднакви условия за живот. Днеска е важно всички, абсолютно всички, да излезат, за да гласуват. Разберете, хора, от вашия глас зависи какъв ще бъде града, селото, в което живеете след една, след две, след три и след 4 години. От вас зависи. Така че излезте и гласувайте, защото иначе други го правят вместо тях и града или селото ще излеждат според техните представи. Най-важното днес е да се гласува масово. Да се осигури спокойствие в изборния ден и да има увереност, че всеки българин ще получи коректно зачитане на своя глас. Вие как разбрахте доклада на ДАНС? Не се скаже. Има ли нещо притеснително? Нарушения? Дали има притеснително, ще установят компетентните органи. Ние имаме нужда от спешно възстановяване на доверието в изборния процес. Затова аз очаквам компетентните органи в най-скоро време да извършат своето разследване и да оповестят кои са играчите и мотивите.